Знаете ли, че човекът, който е завършил строежът на паметника Шипка, не е бил поканен на откриването му? Строежът на паметника не е с държавни пари, а с дарение от народа. Но човекът, който реално довършва тежкия строеж при сурови условия, е майсторът Пеньо Атанасов Колев, известен като Пеньо Бомбето. На 26 август 1934 г. паметникът е тържествено открит в присъствието на цар Борис III. И тук идва изненадата. Според спомени и публикации, строителят не получава покана за откриването му. Този, който е завършил реално строежа, остава в сянка. Лъвът на входа на паметника тежи около 12 тона. Той е сглобяван от 53 елемента. Материалите за строежа на паметника са качвани с животни и ръчен труд. На самата церемония по откриването присъстват и живи опълченци, както и има 101 орадейни изстрела, наричани орадейни салюти. В исторически план с 21 орадейни салюти се е считало за най-висока почет, а при откриването на паметника на свободата на Шипка те са 101, което си е прецедент. За да се достигне върхът, където е паметника, трябва да се изкачат около 890 стъпала. Знаете ли, че върхът е сменял името си? Върхът, където днес е паметникът на свободата, се е наричал Свети Никола. През 1951 година с указ му е било дадено ново име – Връх Столетов, на името на генерал Николай Столетов, командирът на Шипченския отряд. През 1977 година е преименуван на Шипка, но връх Шипка вече съществува и за да се избегне абсурда, на истинския връх Шипка се дава също ново име, а именно Малка Шипка. Височината на паметника е около 31,5 метра. Строежът започва 1922 година, а първоначалната идея била лъвът да е върху самия паметник. Впоследствие се отменя. 3 март става официален празник чак през 1990 година. Преди това, в периода на социализма, датата е отменяна и възстановявана няколко пъти. Тоест, повече от 100 години след освобождението, България няма постоянен национален празник на тази дата. От архивите изкача и още един любопитен факт. На честване на Шипка през 50-те години е сниман човек, който твърдял, че е участвал в боевете. Той дори е бил с униформа и е награждаван в последствие с два български ордена. Когато обаче трябва да разкаже подробности за боевете на историците, се оказва, че всичко е измама. Ставало въпрос за човек, който действително бил много стар и си е въобразил, че е участвал в самите боеве. Въпросният човек умира на цели 113 години. Ако ви е било интересно, абонирайте се за канала ми. Благодаря ви!